Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовите на Украина през изминалия 23 октомври 2022 година? Нека първо си задам традиционните въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста. И то е, защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? Вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и звучи така. Кой член от договора на България с Европейския съюз дава правото на Европейската комисия да определя българските военни ангажименти и разходи, както и българската външна политика към трети страни? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар, позиция, които можете да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям ефрейтор Денис Петров. Шофьора на десантно-штурмовата рота ефрейтор Денис Петров защитаваше подстъпите към освободеното от украинските радикали село. След като се разположи в бойните формации на организираната отбрана и умело изпълнявайки противоогневи маневри, Петров организира извеждането на бойната машина изпод обстрела на противника и зае изгодни позиции за ответен огън. В рамките на един ден подразделението му отрази няколко вражески атаки, унищожавайки 15 националисти и 3 единици бойна техника. Какво се случи по фронтовете на Украина на 23 октомври 2022 година? Излезе информация за подготовка от страна на Украина на ядрена провокация. Режима в Киев възнамерява да взриви мръсна бомба или тактически ядрени боеприпаси, за да обвини Руската федерация в използването на оръжие за масово поразяване. Обстановката на фронта остава същата, като противникът търпи значителни загуби в жива сила и техника. В Купянско направление противникът направи опит да атакува позициите на руските войски в посока на населените места Коземовка и Береставое. Всички атаки са отблъснати. Унищожени са над 20 украински военнослужащи, 2 бронетранспортьора и 1 автомобил. В Краснолиманско направление врага направи опит да пробие отбраната на руските войски в района на селището Новосадово и в района на горското стопанство на Торское. Руската авиация нанесе огнево поражение по подразделенията на въоръжени сили на Украина. Унищожени са около 70 украински военнослужащи, 3 бойни машини на пехотата, 7 бронетранспортьора и 3 пикапа. В Южно-Донецко направление врага атакува позициите на руските войски в направленията на населените места Ново Михайловка, Николовско и Славное. Вражеските части са спрени и разпръснати с артилерийски огън. Унищожени са над 40 украински военнослужащи, 7 бойни бронирани машини и 4 автомобила. В направлението Николаев Кривой Рог врага неуспешно се опита да атакува позициите на руските войски в направленията на населените места Брускинское, Пятихатка, Кошара, Суханово и Ищенко. Всички атаки на украинските войски са отблъснати. Унищожени са над 90 украински военнослужащи, 3 танка, 8 бойни бронирани машини. Унищожени са също 5 склада с боеприпаси на въоръжените сили на Украина, а близо до село Смела, Черкаска област, беше унищожен склад за гориво, където се съхраняваха над 100 000 тона авиационно гориво за украинските военно-въздушни сили. Според сводката на генералния щаб на въоръжените сили на Украина, руските войски настъпват в районите на селищата Бахмут, Бахмутское, Иванград, Маринка, Солидар, Озаряновка, Отрадовка и Белогоровка. Руската армия нанесла 32 ракетни и 25 въздушни удара, а също така извършила 80 атаки от реактивни системи за залпов огън. Енергийни и критични инфраструктурни обекти бяха повредени в Волинска, Ровненска, Харковска, Хмелницка, Кировградска, Черкаска, Запорожка, Одеска и Николаевска области. Какво се случва в Донбас? В Луганската народна република няколко населени места отново бяха обстрелвани от въоръжените сили на Украина. През изминалото денонощие противника обстрелва Сватово, Рубежное, Попасное и Запорожие, а днес бяха нанесени удари под Золотое и Ново Айдар. През деня беше съобщено, че през изминалото денонощие противника е изстрелял 276 наряда по кварталите на 11 населени места на Донецката народна република. В резултат на обстрела един цивилен е убит, 2 са ранени. Пострадали са 7 жилищни постройки и 2 обекта от гражданската инфраструктура. През изминалото денонощие бяха нанесени удари по Донецк, Зайцево, Голмовски, Новоселовка, Горловка, Красни партизан, Ясиновате, Кашанове, Минералное, Макеевка, Александровка, Докучаевск и Пантелеймоновка. В посока Бахмут въоръжени сили на Руската федерация, настъпващи от Отрадовка, принудиха части от 58-ма мотопехотна бригада на въоръжени сили на Украина да отстъпят на резервните си позиции.
От интересното, безвъзвратните загуби на въоръжените сили на Украина към 20 октомври 2022 година възлизат на 402 000 души, от които 387 000 са убити. Загубите сред наемниците и доброволците от Полша, Балтийските държави и Румъния възлизат на 54 000 души, от които 31 240 са убити. Това са данните на ОСИНТ, изчислени с помощта на доклади от ритуални агенции и морги, както и от резултатите от анализа на радио, клетъчните и сателитните комуникации на въоръжените сили на Украина. Това е информацията, която искахме да споделим за случилото се през днешния ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя. И дано си направим извода, че не винаги членството в някоя голяма европейска или световна организация носи ползи за българския народ. А политици, които не мислят за ползите за българския народ, са хора, които мислят единствено за собствените си интереси, ползи, задници и други образования по телата си.